Здравейте, на 14 октомври започва предаването Сутрин с нас на телевизия Загора. Честит празник на всички, които са именици. Днес е Света Петка, така че надяваме се деня започва добре, въпреки дъжда, който се лее навън. Темите в предаването днес в първата част са политическа тема, свързана с отказа за регистрация на листата на Демократична България в Стара Загора. Ще ни гостуват Златина Йовчева, председател на районната избирателна комисия, и Магдалена Овчарова. Овчарова, нали така, да. Здравейте. От Демократична България. А във втората част на предаването ще говорим за есенните литературни дни с Слава Драганова и Краси Лекова Василева. Останете с нас. Започваме по темата от тези дни, да кажем. Току-що си казахме с вас, че от повече от 25-6 години отразяваме избори и не ми се е случвало някога до сега в този град да бъде отказана регистрация на листа. Започваме веднага с темата за ушите, да. Хващаме. А сега, госпожо Йовчева, вие вчера дадохте специална пресконференция, а ние обаче искаме повече въпроси предизвика тази пресконференция, още повече, че тя беше репликирана под живото излъчване от представители на Демократична България. Какво точно, каква е причината да не регистрирате листата им? Значи, причините да не регистрираме листата са изложени в мотиви в решението на районната избирателна комисия. Първата причина е това, че по принцип в изборния кодекс, както и в решението на ЦИК за регистрация на партии, никъде не е предвидено, че предложенията могат да бъдат подавани като електронен документ. Т.е. с електронно подписан документ по пощата. Там се пише, че се предоставят лично в районната избирателна комисия, заедно от предложение с другите съпътстващи документи. При пристигането на представители на коалиция Демократична България Обединение, членовете на РИК, които приемаха документите, установиха, че предложението и пълномощното за представяне на предложението са свален хартиен носител от електронен документ, в който личеше сигнатурата на електронни, евентуално подписи на представителите, пълномощниците на коалицията. Беше поискано дали имат друго пълномощно, което е разписано собственоръчно. Казаха ни, че не. Това е документа, който носи. Пълномощното беше с електронен подпис. Да, пълномощното също е... На хартиен носител. Какво? Това е разпечатка от електронен документ, на който се личи сигнатурата на електронния подпис. Сега, нали, всеки знае какво означава електронен подпис, визуализиран върху хартия. Това са изписани три имена с дата и час на поставяне на така наречен електронен подпис върху електронния документ. Когато един електронен документ се разпише с електронен подпис във виртуалното пространство, интернет пространството, той може да бъде отворен, може да бъде проверен, евентуално сертификата, зависи от защитата на този електронен подпис. Извинявайте. Няма нищо. Въпрос е, това пълномощно ли притесни комисията? Или? И не само пълномощното, и пълномощното, и самото предложение. Предложението беше, също беше с поставен с подпис на двамата представляващи Демократична България. Подписа какъв беше? Също по този начин поставен. Да. И? Попитахме дали имат подписано собственоръчно такова предложение и съответно пълномощно. Отговориха не, по електронно подписано е. След което помолихме представителя, който има според това пълномощно да внесе документите, да завери тези два документа вярно с оригинала. Т.е. да удостовери, че хартиената разпечатка на този документ, на този електронен документ, всъщност съответства на оригиналния електронен, такъв какъвто е в интернет пространството, както и да не бъде изпратен на електронната поща на районна избирателна комисия. Сега, в общини имаше реплики, трябва ли, не трябва ли да го разписва. Това, което окончателно представителя на Демократична България каза, че според него няма нужда да бъде заверен този хартиен носител. Междувременно в пространството, медийното, се говори за една флашка, която е била предоставена още изначално. Тук е и представителя, който също беше в залата.
По препоръка на Централната избирателна комисия, листите на представителите се носят на електронен носител. Диск, флашка, по почтата електронната на РИК. С оглед това, те са в екселски файл, по-лесно да бъдат качени в регистъра на кандидатските листи и да няма объркване при преписването. Т.е. всяка партия си носи такава. Беше ни предоставена в действителност такава флашка, с която специалиста в РИК, още с пристигането в 16.15, свали тази екселска таблица и флашката беше върната още тогава. Междувременно, докато говорихме какво ще правим, как ще тези документи, ще ги заверят ли, няма ли да ги заверят, ще ни ги изпратят ли на почтата, всъщност тази флашка си беше в представителите, не знам в тебе или в... Вие върнахте на представителите на Демократична България, да? След което имахме отговор от преносителя на документите, че ще ни изпратят на електронната поща електронните документи, т.е. пълномощното и предложението. Изчакахме, часа стана почти 5 часа. Тогава им казахме, добре, дайте да... Какво става, защо не идва? Той каза ми, трябва да дойде, трябва да са ги изпратили. И тогава, в действителност, флашката беше върната при нас и казаха, ма тези документи се съдържат и вътре. В самата флашка. В самата флашка. Да. Представител на РИК отвори флашката, опита се да види смисъл сертификати, но разберете, че по принцип, нали... Освен, че трябва да го видим, този хартиен носител трябва също да бъде някой. Не може ни лично да заверим, че това, което сме видяли като електронен документ, е вярно с това, което е дошло като хартиен трябва документ. Трябва някой друг да го завери, естествено, така ли? При носителя. Значи, представете си, дори един нормален документ, оригинален, който е със собственоръчно поставен подпис и вие ми го носите в ксерокопие. Аз няма да приема ксерокопието. Ще ви помоля да кажете вярно с оригинала. Тоест, вие да ми заверите, че копието на онзи оригинален документ... А в случая представителя на Демократична България отказала категорично да го завери по този начин. Да. Това е едната страна на мотивите ни. Другата страна обаче на мотивите, според мен, която е важна, и то може би по-важна е, че никъде в изборния кодекс не е регламентирано тези предложения и пълномощните за представителство да бъдат представени с електронен документ. Ако изборния кодекс предвиждаше това, както го предвижда за подписката за издигане на инициативни комитети, за поддържане на регистрацията на партии, там изрично е записано, че те могат да бъдат поставени в специална подписка или като електронен документ. Там е записано. И там се разрешава това нещо. А изрично там, забранява ли се? Не, изрично не се забранява. Тоест няма го въобще като... То е празнота в изборния кодекс. Празнота и в решението на ЦИК. Тоест, ако... Разберете, ние нямаме нищо против електронното подаване на документи. Напротив, според мен е точно с този прецедент, който ние направихме, според мен ще предизвикаме и законодателя, и ЦИК да обмислят варианти, в които наистина, особено в това положение на пандемия, да може да бъдат подавани електронно предложения, дали за кандидатски листи, дали за попълване на членовете на СИК и така нататък. Добре, ще дадем сега думата на госпожа Овчарова, за да ни каже и нейната версия. Да, здравейте. Ние сме категорични в становището си, че Демократична България е представила всички изискуеми документи в законовия срок. Представихме на хартиен носител документите, които се изискват по изборния кодекс, представихме и на флаш памет електронният документ, за който в момента се спомена пълномощното и предложението на Демократична България за кандидатите за народни представители. Тези два електронни документа се съхраняват в флаш паметта, както и екселските таблици, които съдържат също имената и данните на кандидатите от листата. Още с предаването на тази флаш памет, същата беше отворена, за да се провери нейното съдържание. Говоря за 16.15 часа. Тогава беше констатирано също така, че в съдържанието на флаш паметта има и двата електронни документа. Предложението и пълномощното, заверено с електронните подписи на двамата представители на Демократична България.
Направи се още тогава проверка на сертификатите на електронните подписи. Дори се коментираше факта, че единият електронен подпис, който е на Атанас Атанасов, е в качеството му, положен в качеството му на председател на ДСБ, а другият електронен подпис от господин Христо Иванов е издаден в качеството му на физическо лице. Тези коментари бяха направени в рамките на 10-на минути след като представихме документите, т.е. към 16.20, 16.30 и 30 часа. Така че ние считаме, че представяйки в електронна форма оригинал, електронния документ на флаш памет, ние сме изпълнили задължението да представим оригинални документи. И това е така, защото според регламент ЕС 910 от 2014, който се прилага пряко в българското законодателство въз основа на договора за функциониране. Не, въз основа на договора за функциониране на Европейския съюз. Електронният документ се съхранява на такъв на електронен носител и представлява оригинален документ, стига да се съхранява на такъв носител, като който може памет, да бъде предоставен. Такъв електронен документ може да бъде представен на флаш памет, може да бъде представен на друг електронен носител, може да бъде изпратен в електронна форма по електронна поща. А съгласно закона за електронния документ и електронните удостоверителни услуги, правната стойност на електронния документ е същата като правната стойност на физически положените подписи. Дори ние считаме, че в електронния документ има много по-голяма сигурност за полагането на подписите, защото там дори е указан и часа, в който са положени тези подписи от съответните лица и тяхното качество. Така че според нас оригинални документи са представени в законовия срок. Според Демократична България няма законово изискване за заверяване на представените хартиени разпечатки на електронния документ с това, което се намира като оригинален документ в флаш паметта. И това е така, защото административният орган, въпреки че е със специализирана функция, нали, говорим за РИК, има възможност да направи справка веднага на момента на това, което ние сме представили на флаш паметта с това, което е представено на хартиен носител. И няма правна разпоредба, която да задължава носителите на хартиени разпечатки на електронния документ да го заверяват. И това е така, защото в противен случай би се изгубила цялата логика и идея за представяне на електронен документ. По същия начин, по който в търговския регистър се представят електронни документи, ние не ходим там да записваме вярност с оригинала, че тези документи цялата работа така заради вярност с оригинала ли е отказа? Аз присъствах на предаването на документите и нямам спомен да е искано заверяване вярност с оригинала. Аз такъв спомен нямам. Това, което си спомням, че беше поискано като указания от РИК, е да представим документите с положени подписи, физически положени подписи. Това, разбира се, нямаше как да се изпълни, защото според нас ние сме се представили оригиналния документ. Нямате спомен, което обаче е различно от това, че не се е случило, нали? Вие не отхвърляте категорично. Той има запис, който би могъл да се проследи. Има видеозапис. В същия видеозапис, дори на заседанието на РИК, още в началото на коментарите по отношение на Демократична България, се споменава, че са отворени електронните документи, направени са проверки на сертификатите на подписите, което означава, че тези документи са били налични към момента, в който ние сме се депозирали документите. Още нещо, което също доказва, че ние сме ги представили, е коментара
направен в пресконференцията вчера, когато госпожа Атанасова заяви, че представената флашка в... Коя е госпожа Атанасова? Тя е член на РИК, или така? Вчера бях на пресконференцията, да, с нея. Крумова най-вероятно, имате предвид. Крумова. Теодора Крумова беше на пресконференцията. Извинявайте, да. Тя заяви, че представената флашка в 18 часа и 2 минути няма как да са сигурни, че е същата флашка, която са видяли един час по-рано. Очевидно е един час по-рано, че е имало такава флашка. Ние не отричаме. Очевидно е, че ние сме... съдържанието на документите с електронни подписи. Чакайте е малко сега, защо тази флашка се явява в 18 часа и 2 минути или колко там? Тя се явява в 18 часа и 2 минути за четвърти път. Ага. Значи, първоначално... Ако искате хронологично да ги кажем нещата. Да, точно така. В 16:15 ние представихме... Първи път. Ние представихме флашката заедно с хартиените носители. В момента, в който се правиха коментарите дали ще се приемат електронните подписи или не и се сравняваха сертификатите, след това един от членовете на РИК, госпожа Хърцева, ме помоли отново да предам флашката, която се стоеше на масата там в РИК. Отново взе флашката, за да направи същите справки. Как да я предадете в РИК? Която се стоеше на масата в РИК. Ние сме там. Да. Тя помоли отново да я дам тази флашка, да я подам. Подадох я флашката, но тръгвайки да извършва за втори път проверки, колегите, 3-4 от тях, казаха, ние сме се свалили абсолютно всичко, което ни е необходимо. Тоест, не им трябва флашката. Тоест, вече не им трябва флашката. После? Третия път, няколко минути преди 17 часа, господин Славов отново попита комисията, искате ли флашката, необходима ли ви е, тя трябва да стои, нали? Водача на листата. Беше заявено, че не е необходимо. И вече в 18 часа, аз за четвърти път тази флашка просто я оставих там. Защо? Защото според нас флашката трябва да се съхранява от РИК. И това е така, защото докато другите документи на другите политически партии, които са представени на хартиен носител, на тях може да им се провери верността, тъй като са оригинали. Там са представени оригинали с физически подписи. Но тъй като Демократична България представи два документа в електронен вариант, така, то този електронен вариант точно се намира в флашката. Да, РИК заяви няколко пъти, че е свалил всичко, каквото е необходимо от тази флашка. Но въпреки това, ние считаме, че тази флашка съдържаща тези два електронни документа трябва да остане в РИК, поради простата причина, че там са оригиналите на тези два електронни документа. Добре. Госпожо Явчева, няколко пъти ви виждам да се усмихвате. Какво, не съгласни ли сте с това, което чувате? Или? Категорично, но не мисля да влизам в оправдателен режим. Кое не е вярно? В присъствието на, може би, над 11 члена на РИК се развива цялата тази ситуация. Може да сме били повече, не знам. Значи малко има противоречия в самите думи. Веднъж Демократична България твърди, че според тях тази флашка трябва да стои при нас, но те все пак се тръгват с нея, нали? Не настояват тя да остане там, въпреки че знаят, че това е електронният документ. Нали? Първите им коментари веднага след нашето решение бяха съвсем други. Явно наистина юристите в Демократична България всъщност са им казали каква трябва да бъде защитната линия. Нали? Това са неща, които са твърдения на едната и на другата страна. Да. Няма как нито те, нито ние да докажем каква е точната хронология. Нали има видеозапис? В залата, в която се приемат документите, няма видеозапис. А откъде е видеозаписа? От самото заседание. Да, там се чува, аз и сега го казах, да, флашка ни беше предоставена в 16 часа и 15 минути, за да свалим таблицата и се връща, да, което на нас не е трябвало, сме го свалили. Действително, с таблицата основното, нас не трябва. Основното, какво ви липсваше? Основното нещо, защото много въобще неща при, станаха при първоначалното сваляне на каквото е да било флашката, никой не е казал, че има такива документи, ние не сме гледали други.
Има екселска таблица, която се сваля и се връща флашката. Вие заради екселската таблица естествено, всъщност отворихте тази флашка, така ли да разбираме? Точно така. И това го правим с абсолютно всички партии и коалиции, които идват. Те подават една флаш памет, ние си сваляме екселската таблица и връщаме флаш памета. За втори път тази флашка беше дадена едва след което се разрази спор в РИК, че не може да приемем така документите. И най-накрая да кажа, въпреки всичко, трябва за нас, според РИК, ако не сме прави, има ЦИК. Има ЦИК, да. Тези документи, които бяха свалени на хартиен носител, т.е. електронният документ, задължително следваше да бъдат заверени. Това е нашето мнение. Вие мислите, че не трябва да бъдат? Мисля, че не трябва да бъдат. Заради този регламент европейски, който казахте. Да, който се прилага в българското законодателство. Вие не го ли признавате този регламент? Там не се обяснява дали трябва да бъдат заверени или не трябва да бъдат заверени. Всеки един документ, който се представя в копия, препис или каквото и да било, за да удостовери, че е верен с оригинала, се заверява вярно с оригинала от лицето, което го представя. Не от РИК. От лицето, което го представя. Значи, лицето, което носи тези документи и казва... Само да, няма значение. Това е свалена разпечатка на документ, на който е положен електронен подпис. Лицето, което го представя, казва да, аз удостоверявам, че това, което съм представил тук на хартия, е същото онзи оригинал на електронен документ, който съм ви го предоставил по електронен път. Това е. А вие казахте, че сте предоставили и на хартия документи, нали така? Ако се окаже, че това не е същото като това. Документите са, да, разпечатани са и на хартия и са предоставени. И на хартия. А на хартия има ли оригиналните подписи? Явно няма. Какви подписи има на хартията? На хартияните носители са разпечатки на този електронен документ. Тоест има само следа от там, че има електронен подпис. Да, то се вижда. Да, ама на хартиен документ електронен подпис, нали? И вие. Да, точно за това, сме представили електронните документи в флаш памет. И точно за това, за да се свири, да се направят проверки на тези електронни подписи, беше извършена проверка на сертификатите им. Как така ние не сме представили електронните документи, а в същото време бяха направени проверки на сертификатите? Да. Смисъл, това се чува, значи ние не го отричаме това нещо, че сме влязли в електронния документ да го проверим, да видим дали подписите... Заверка, значи те са представени така, има положени два подписа, на които на хартиен носител се вижда само дата и час на полагане. Да. Когато се влезе в флаш памета и се влезе на самия електронен подпис, там се вижда реално някакви данни за лицата, които са ги положили. Виждате ли кои са лицата? Да, ами там пише еди кой си. Mm-hmm. В смисъл, там дори не виждаме единия граждански номер на тези лица. Ние виждаме три имена. Ние не виждаме това, този документ, в смисъл. Моля ви да кажете, лицето... тази сутрин на Христо Иванов ви нарече по-скоро динозавърски административен подход на районната избирателна комисия. Вижте, аз съм адвокат това? От 20 години. Аз наистина искам да има електронни... Целият проблем, че не знаете да работите с електронни документи. Ами, щом така смята Христо Иванов, че не мога да работя... Очевидно и Демократична България цялата така лично, смята. Лично, че аз не мога да работя и цялата комисия, 13 човека, които... Не това е проблема. 13 човека ли са гласували? Да, 13 човека от 16 присъстващи гласуваха за. Това е колективен орган. Да, не вземам аз еднолично решение или някой отделен член. Исках да уточним точно това. Дали проблема специалиста... се състои в неумението на комисията не, да напротив, работи електронно? Специалиста, който е отговаря за това нещо, защото не всички стоим, нали ви е ясно, че не всеки стои и това го прави, като приема документи. Има хора приемащи, има хора, които се занимават с това. Да, той отвори. Аз не отричам, че е отворил тези документи в електронен вид. Никой до сега не го отричал това. Това го пише и в решението, пише го, вижда се и в заседанието и в протокола. Искали сте от доцент Лао да си положи подписа значи, пред вас? Аз ви питам, ако тази разпечатка не отговаря на онзи електронен документ и ние сме приели, кой според вас ще носи отговорност? А кой ще ви я търси също така, тази отговорност? Вижте... Не са само Демократична България. Да, питам, кой ще ви е носил? Не са само Демократична България кандидати имат кандидатски листи. Има още 26 регистрирани кандидатски листи в Стара Загора. Да, затова ви питах. Тоест, ако това нещо се случи... Тоест, някоя друга партия може да подаде жалба.
Естествено. Разбрах. В момента сме абсолютно информационно уточняваме какъв е проблема. Добре. Колегата също е адвокат, също знае, че всеки вие един документ... Вие двете сте адвокатки. Че всеки един документ внесен в съда се заверява. А вие в практиката си работите ли с електронни подписи? Разбира се, че работим. И в търговския регистър, както каза там... Там, но вие, там подаваме декларация. Ви, първо, нека да ви попитам един въпрос, който ми мучи от самото начало. Защо в 4.15 отидохте да си подадете, да си регистрирате листата? Като крайният срок е 5. Такава беше физическата възможност. Ние смятаме, че след като документите не са изрядни, с оглед на опита, който има РИК, не би трябвало да има някакъв проблем. Повече от 45 минути или 45 минути са повече от достатъчни да се прегледат три документа. Е, видяхте, че не са. Според нас всичко е наред. Добре. Не сте имали така притеснение, че не нещо може да се случи? Не сме имали притеснение в никакъв случай. В интерес на истината, това се случва за втори път. На предходните избори по същия начин беше направен опит да бъдат внесени документите, след което обаче бяха донесени от кого? Оригинални. Да. Пак значи, ли в последния момент? Не, тогава не беше в последния момент. Последствие пак донесаха... с електронен подпис. Да, по същия, абсолютно по същия начин. И там как разрешихте? Без обаче тогава да ни бъдат дадени нито на флашка, нито на каквото и да електронни документи. Не, тогава те сами си разрешиха проблема. Дойдоха с оригинално пълномощно, собственоръчно подписано, с подписано собственоръчно предложение и така бяха внесени документи. Ама госпожо Явчева, те не мислят, че има проблем. Това е цялата работа. Аз не мисля, че има проблем за внасяне на документи по електронен път, разбирате ли? Да. По принцип. Но в конкретния случай, ако това... Знаете ли... Ако казахте, че има празнота в този... Да, има. Къде виждате празнотата? Нека да бъде регламентиран. След като в закона не е изрично написано, нека Централната избирателна комисия, когато взема своите решения... Тя е в правомощията си да даде някакви други указания. Естествено. В смисъл, когато има празнота в закона, тя се допълва с друг акт. В случай решението на Централната. Там може изрично да бъде записано. И това да бъде равно за всички участващи в изборния процес. В други РИКове подавали ли сте по този начин документи? Да, подавали сме. България? Къде? В Пловдив със сигурност знае, че е подаван по този начин на документа. Мисля, че в Пловдив град, но там са... Вие говорихте там ли са с Пловдив, госпожа Явчева? Категорична съм в това, че по този начин са подавани. Между другото, с такъв електронен документ... беше представен и на консултациите, извършвани както за секционните комисии, така и за назначенията в РИК. Не е имало до сега проблем с това, че сме представили такъв електронен документ. Очевидно, проблема от различните ни гледни точки, различните ни становища за това, е ли е необходимо да се заверява хартиената разпечатка на електронния документ или, както нали смята РИК, или това не е необходимо, тъй като административният орган или който и да е орган разполага с този електронен документ, съхраняван на съответния електронен носител. За нас това е така. Не е необходимо, защото електронният документ, съхраняван на електронен носител, има правната стойност на физически подписан документ. И това проистича, както от цитирания от мен регламент 910, ЕС 910 от 2014, така и от закона за електронния документ и електронните удостоверителни услуги. За мен няма празнота, за Демократична България няма празнота в законодателството, нито в изборния кодекс. Да, там е посочено е кога могат да се използват квалифицирани електронни подписи във връзка с подписките, събирането на подписките. Но това е една съвсем различна хипотеза, затова защото полагайки подпис, при събиране на подписка или трябва физически да бъде положен, или трябва да има процедура, която да регламентира начина, по който ще се събере с квалифициран електронен подпис тази подписка. В случая обаче не е необходимо да има някаква изрична правна норма, при положение, че Закона за електронния документ и електронните удостоверителни услуги инкорпорира в себе си
Това е европейско законодателство, което бях цитирала преди добре, малко като регламент. Да. А какво ще кажете тогава за съгласието между страните да бъде по този начин кореспонденцията, подаването на документи, документооборота между страните? Тоест, според вас им трябва ли да има съгласие между приемащата и изпращаща страна? В конкретния случай не. Така, и другия ми въпрос към вас, нека разбира се, нямам. Все пак да отговорят. Бихте ли казали, когато вие ползвате електронен документ с администрация, т.е. документ от оборот с администрация, изисква ли се този подпис да бъде предварително регистриран в тази администрация? НАП, НОИ, Търговски регистър? Това, че РИК не е в системата, в която може да бъде да бъдат разменени документи, това не е проблем на Демократична България. Всъщност... То не е проблем и на РИК. Да. Очевидно е ваш проблем, след като вашата листа не е регистрирана. Да, за момента е проблем. Да. Надяваме се, че ще бъде разрешен в наша полза. Убедени сме в това. От ЦИК. Да. Да. Ако не бъде разрешено... Но чрез системата за сигурно връчване на документите, съгласно която е предвидена в Закона за електронното управление, би трябвало РИК да бъде орган, който да може да се получава... От кого зависи това? Във всеки случай не е от РИК. Няма как да зависи от Демократична България. Абсолютно зависи да, от държавата. Бихте могли да се информирате, че не фигурира. Естествено. Да, и точно за това. А не сте го направили. Естествено. Ма точно за това носим флаш памет. Да. Ама ние които може да откажем да приемем, разбирате ли, защото точно по тази причина. Можете за да сигурно, откажете, за... вие го направите. Вие сами казахте, че ние не фигурираме в системата за... Да, и точно за това не е изпращане. Колко говоря за регистрацията на Демократична България? Бяха упълномощени Атанас Славов да внесе документите, така че аз бях заедно с него на това представяне на документите. Ако това е въпроса всъщност. Това негова персонална отговорност ли е за стеклите? Това е преносител на документите. Той ли реши по този начин да бъдат внесени? Не. Той е преносител на документи, които са съставени. Да, но кой решава как да бъдат внесени документите? Самата той. Партия се решава. Той няма как да реши самата дали ще партия бъдат... Много имагинерно той, нещо. Ама вижте, той няма как да реши, човек, който да реши. Той няма как да реши дали да се представят на документи в електронен или носител на или на хартия, защото самите хора, които подписват електронния документ, те решават как да се подпишат. Нали, няма как преносителя да го реши това. Интересно ми е защо само в Пловдив и в Стара Загора. Не е само на това място. Просто аз не мога да кажа... Да, мога да направя такава справка и да я кажа, но в момента не мога. За Пловдив съм категорично сигурна просто. Вие още... говорихте ли с Пловдив? Да, още вечерта, когато господин Славов ни каза, че в Пловдив, аз лично разговарях с председателя на Пловдив, който категорично отрече, че така са внесени документите. Ма това е много но голямо това са, разминаване. Но това нали са твърдения. Разберете, нито аз, нито колегата може да каже със сигурност дали това е така. Вие бяхте ли на Пловдив на предаването на документите? Виждали ли сте ги лично? Мисля, че спорът тук е излишен. Излишен е, разбирате. Много голямо е разминаване. Мога да го потвърдя. Аз не мога все още да повярвам, че водим този разговор. Така да. Е. Има голямо разминаване в това, което аз заявих тук с представянето на оригиналните документи на флаш памета, с това, което се съдържа в мотивите на решението. Там не е посочено, че ние сме представили такива оригинални документи. Просто наистина има разминаване в това, което заявява РИК и което заявява което ни. Се дължи на? Протокола изрично е записано. Протокола беше качен вчера, поради големия обем и трябваше да го свалим от видеозаписа на самото заседание. Това се опитвам да знам. На какво се дължи тази безпрецедентна до сега ситуация? На какво? На това, че... Вие сте динозаври? Ние сме динозаври, те са иноватори. Значи, обидно е да... Ма много този обидно, начин... това прозвуча ужасно. Изключително обидно. Аз значи, нямам аз... нищо общо с нямам... РИК, нито с Демократична България, не съм член на партия го... въобще. Но ми стана обидно, че в Стара Загора е единственият град, който се държи динозавърски според думите на определени хора. И в социалните кажем... мрежи беше по така, този начин беше изтълкувана ситуацията. Нещата от другата страна. Ако пък се замислете не сме, с този не сме прецедент, готови да работим. С този прецедент
РИК Стара Загора ще накара държавата, държавната машина, законодатели и така нататък да се размърда и да помисли за този начин на работа. Значи, има един закон, който РИК изпълнява. Ако ние не се изпълним закона, извинявайте, аз съм юрист. На мен също не ми харесва. Аз съм за електронното подаване, разберете. Но при условие, че... От кого зависи от държавата? Естествено, какво значи от като законодател... Кой е от държавата? Законодателя? От парламента. Естествено. Да. От ЦИК, който да регламентира. От някой, това, който да ни въведе в тази система. Вие съгласни ли сте с това, че зависи, че трябва да има... Разбира се, че зависи ние от кога, да. Ние от кога я дъвчем тази тема, нали, за електронното управление. Естествено. Вие имате и законодателна... Ние имаме законодателна инициатива още от 2018 година. Да, България лично е внасяла законопроекти. Да. В посока дигитализация. Да. Добре, сега само да кажем, от тук нататък вие сте внесли вчера документите в ЦИК. Да, в 14.30 получихме електронната повода. Вие сме внесли жалбата, очакваме решението. Веднага е комплектована, изпратена е в оригинал всички документи, включително така, и флаш памета. Кога трябва да се произнесе ЦИК? Мисля, че днеска за 11 часа е обявено заседание на ЦИК. Не знам дали веднага ще се произнесат. Вие мислите, че там нещата ще се разрешат? Всички се надяваме. Правната логика сочи там. И тя правната логика видяхме и в студиото, нали? Как не можахте да постигнете някакво съгласие. Не. Така че да не разчитаме. Винаги има две страни в един логика. Спор. Да. И нито аз мога да отреча, че те са в правото си. Ако да... Ако ЦИК не ви регистрира, какво правите тогава? Решението на ЦИК би могло да бъде обжалвано пред Върховен административен съд. В какъв срок? В тридневен, мисля, че... Ще ви повречи ли по някакъв начин на предизборната кампания тази история? Предизборната кампания е верно, че възможно, вече чука на вратата. Възможно, реално ли опасността да останем без листа на Демократична България в Стара Загора? Аз силно вярвам, че това няма как да се случи. Категория вярване в случая обаче не върши особено работа. Но никое трето лице няма как да знае какво ще бъде решението на един орган. Нито на ЦИК, нито на вас. Тоест, вие смятате, че вашите аргументи ще бъде приложено сила, да? Правото, да. Ще бъде приложено правото по начина, по който го разбира Демократична България. А допускате вероятността да не бъде приложено? Не. Не, категорично. Вие допускате ли такава възможност? Аз единственото, което съм сигурна, че решението на ЦИК ще бъде мотивирано и ще бъде в насока, която наистина ще бъде спазено правото. Аз не мисля, че твърденията на РИК Стара Загора и на Демократична България се разминават в това, че има нужда наистина да бъде по този начин. Дали ние сме убедени в нашето решение. Добре. Ние сме убедени в собственото си решение. Ако имате още нещо да добавите, което не съм ви питала, слагаме финал. Да. Значи, това, което е най-доброто от целия този прецедент, който се получи, че според мен Стара Загора ще прокара някакси идеята да бъде помислено за бъдеще. Той някакъв политик трябва да го направи от новите, които сега ето, дадахме им повод да го направят. Добре, госпожа Овчарова. Да, действително дадахме повод да се помисли малко повече за електронизацията, дигитализацията, за повече обучение в тази посока, включително и на всички административни органи на всички нива, да се работи с електронни документи. Мислиме, че да. Това, което се случи в Стара Загора, би катализирало, така да се каже, mm-hmm. този процес. А както знаете, Демократична България залага силно в програмата си дигитализацията на всички обществени услуги и административни услуги с цел по-голямата бързина и намаляне на корупцията до минимум. Така че надяваме се това, което се случи, да бъде от полза на цялото общество и на България. Благодаря ви за участието. Златина Йовчева, председател на РИК, и Магдалена Овчарова, Демократична България, относно казуса за отказа от регистрация на листата на Демократична България в РИК Стара Загора. Рекламите сега, след това ще си говорим за есенните литературни дни в Стара Загора.